това видео ще ви разкажа, заслужава ли се да посетите Хаят Ридженси правец, дори и само за една нощувка. Това прекрасно бягство от града се намира само на 40 минути от София, сякаш се намираш в друг свят. Добре дошли и в нашия апартамент. Тук всичко е създадено с мисъл за комфорт и релакс. Леглото е огромно, а сега само си представете сутринта ви да започне с чаша кафе на ето тази гледка. В стаята има всякакви принадлежности, като ютия, сешуар, за сутрените чай и кафе. Буквално не трябва да мислите за абсолютно нищо. За вечера си бяхме направили резервация в ресторанта им Lion & Rose. Не идваме тук за първи път и знаехме, че ще сме доволни. Изобщо забравих да снимам какво хапнахме. След вечера се разходихме до хотела около езерото, гледките са невероятни. След разходката седнахме в лобито на хотела, изпих един космополитен, а след това се качихме в стаята да гледаме Гладиатора 2 на 65-инчовия телевизор в спалнята. Никоя сутрин в София не може да бъде сравнена с това да се събудиш, да станеш от леглото и гледката ти да е това. След бързо разсънване тръгнахме за закуска в другия им ресторант Меркато, не съм сигурна дали се произнася така. Закуската е точно това, което очакваш от 5-звезден хотел, изобилие, вкус и естетика. Всеки детайл е изпипан, изобщо и двата им ресторанта са 10 от 10. След закуска се качихме в стаята да се приготвим и се запътихме към спа зоната. Спа зоната също е на много високо ниво, красива, чиста и с усещане за спокойствие, за да влезете навсякъде ще ви трябва половин ден. Има солна стая, билкова баня, парна баня, руската сауна, в която е 95 градуса, едвам се издържа, ледена стая и още какво ли не. Този път не сме влизали в басейна, но от личен опит ви казвам, че е чист и изключително приятен. До басейна има бар и място за отдих, където може да релаксирате на 100% отново с гледка. Хотелът разполага и с фризьорски салон и фитнес зала, която е на ваше разположение 24 часа. Отговорът ми е кратък и ясен. Да, заслужава се да посетите Хаят, дори и за една нощувка.